Здравейте хора, тук сме на Superfly Records и много се вълнувам, защото започвам моите лични влогове. Като за начало искам да ви въведа в нещата с един студио тур, в който ще ви разведа из цялото място, ще ви покажа техниката, с която работя. Като цяло самото студио се намира в Плевен, достъпно е за всякакви рапъри, певци, музиканти, всеки който иска да използва услугите на едно звукозаписно студио. Така че нека започваме с студио тура и се надявам да ви хареса. Връщаме се отново и започваме с самото влизане в студиото. Да, нека първо ви покажа тази красива табела. Няма как да я пропуснете. Та, при влизане в студиото, първото нещо според мен, което се забелязва, е тази кафе машина. Аз имам нещо, което най-много използвам в това студио. Нека първо започнем с барабаните. Тези барабани са на Roco. Дадени са ми от семейството на Александър Колев. Наистина съм много благодарен. Свира на тях по цял ден, всеки ден. Съжалявам за безпокойството към всички съседи, които живеят близо тук. Кожите са на Evans. Наскоро ги смених. Мисля, че така не ми се получи много. Точно нещо, което исках да изподеля за тези барабани е, че когато ми ги предоставиха, ни отне цял ден да отворим тази каса. Реално са седяли в някаква фабрика или в някакъв склад, не разбрах точно, но вътре просто беше умряла някаква мишка и миришеше на мърша изключително много. Все още, когато ги изкарвам навън и просто се обърне вътре в касата, въздуха започва да мирише малко на мърша. Беше наистина запомнящ се ден и ще го разказвам на всичките ми внуци и деца. Как всеки започва от някъде, наистина. Реално в момента клиповете, които записвам, ще са на този iPhone, който наскоро си купих, 12 Pro. Снима 4K, наистина съм много доволен. Скоро ще събера пари за допълнителна камера. Понеже обмислям други проекти за снимане, като например подкаст и така нататък. Това е бюрото. Ползвам Yamaha HS7. Наистина съм изключително доволен. Тези колони са наистина флат и можеш да разбереш всичко, което се случва в проекта ти. Са толкова добри, колкото ги представят. Така като цяло ползвам MacBook Pro с M1 процесорите. Уникални машини, няма никакво прегряване. Ползвам този монитор на Samsung, който реално не го включвам толкова често вече. Като цяло го купих за самия процес на записване, понеже Ableton има два вила. И като цяло ми беше много по-лесно в началото да използвам каналите и вила, в който реално се подрежда целият проект. Та нека продължим с кабинката. Записваме все още с Scarlett микрофона, който идва с пакета, както използвам Scarlett Studio слушалките. Реално тази кабинка я направихме супер лесно за един ден. Първоначално въобще не мислех, че ще се случи нещо такова с тази кабинка, защото в момента е нещо прекрасно, нещо, което го използваме и върши изключителна работа. Успяхме да я направим по така стандартния начин, като тя е изградена от гипсокартон. Вътре в гипсокартона има каменна вата. Под мукета има изолация за пот, както виждате. Под самия мукет нататък си има плочки, които трябваше по всякакъв начин да изолираме пода. Та има изолация за под, мукет, изолация за стени, каменна вата между гипсокартона и двустъков пакет. Та като цяло да, тук има един бас. Да се върнем към бюрото, моя workstation. Да започнем с тези слушалчици на Sony, с които реално си ги използвам повече за пътуване и за слушане на музика. Но понякога ми се налага и в движение да си върша работата на тях, да мастерирам някой проект. Реално са много добри, те са MDRX 950, вършат си страхотна работа, въпреки че са много тежки в баса, защото са екстра бас реално. Това са ми слушалчиците на Samsung, както и показах клоните HS7. Това си е мое изпълнение, правено от изолацията, която ми е хартисала. Просто ги сложих под клоната, понеже е хубаво да има нещо под самите колони, които да обира баса и така нататък.
и също време да ги повдигна малко и да направя, да направят самите колони този наклонен ефект, за да стигат по-добре частотите към ушите ми. Наистина съм много доволен от тези колони. Та Novation лъчки и мини, които го използвам постоянно. Apple Mouse, който е наистина удобен. Просто всичките фичърс, които има за работа с MacBook, не могат да се сравнат с обикновена или по-скъпа геймерска мишка. Техниката, която използваме, ви показах микрофончето на Scarlett, ползвам Focusrite 2i2. При това бачках с соло версията, която просто, нали, е с по-малко канали. И реално няма ето тези кнобове, този, който е за слушалките, и този е за мониторите. И реално това ми беше много голям проблем. Постоянно да трябва да се потягам, да намалям колоните, когато някой записва вътре. На това ми спаси супер много положението. Това също е и Distortion на Boss, който използвам понякога. Било то за участие с на китара и така нататък. Още едно MIDI колонка, daily колонка на Logitech. Преди да си купа тази голямата колона там, ви казвам, тая колонка просто издържаше включена китара в нея и включени електронни барабани. Мамка му, правил съм го с тази колонка с няколко адаптера, просто е така висот отгоре и включени барабани и китара в нея. Наистина издържана цялата простотия, която ми идваше да правя с нея. Токинг станция използвам тази на Хама. Реално аз първоначално гледах по-скъпи и по-хубави реално докинг станции. Сега малко издава багажа, понеже е по-евтина, дадох някъде около 80 лева за нея. Тук има и един PlayStation 3, който доста ме дистрактва от работата, която реално имам да върша. Няма проблеми. Това телевизор, че реално го използвам за телевизия най-вече. Нищо не гледам много телевизия, просто има и телевизия тук, има и Wi-Fi. Това пиано не го използвам толкова като пиано, колкото за MIDI, просто е много по-удобно, защото има 5 октави, не е като това малкото. Вече когато започвам да записвам Chord Progressions и така нататък, е много по-удобно. Да се върнем на най... Мисля, че първото нещо, което си купих да се уча, да се... Развивам с музиката, защото понеже аз от трети клас започнах по професионално обучение. Нали, започнах с кавал, аз съм в музикалното училище с кавал. Това е тази китара на Sound Session. Е първата китара, която си купих. Всъщност преди нея имам подарък друга китара, която не е електроакустична, тази е електроакустична. И двете са на Sound Session, но тази си я купих реално, за да мога да ходя по участие с нея и да свира. И много хора, които са доста време китаристи, имат наистина хубави и скъпи китари, защото тази е около 200 и няколко лева. Някакво, нали... Тая китара е супер удобна и тая китара също време. Модула е много хубав и звучи уникално. Хем за записи, хем за участък. Явно Sound Session, колкото и да е подценявана, все пак си е наистина хубава марка. Това още да ви покажа. Там имам мониторна колона на GMS, която, нали, също си използваме и за слушане на музика, за партията. Но се е някой път по участие, но реално на участите, които ходим, повечето си има озвучаване и колони и така нататък. Да ви заведа в туалетната слаш склад, който реално наистина е супер разхвържен. Това са електрическите ми барабани там, които просто така след участие ги взех разгубени и ги оставих там. Да, надявам се, че скоро ще успея да махна, мисля да намахна тези два панела и да сложа картини, смисъл хубави картини, нещо по-декоративно. Трябва да благодаря на моите родители, които ми помогнаха да направим всичко това и които наистина много ме подкрепят за всичко, с което се захвана да правя. Наистина винаги са били така цял живот и затова продължавам да се занимавам с тези неща. Да, много съм благодарен на всички хора, които ми помагат и до ден днешен за нещата, които правя, и това наистина нямаше да е възможно без тях. Има повече хора и повече артисти, които са склонни да започнат да се развиват. Ще наистина има много демотивирани хора и артисти, и музиканти, които просто са демотивирани поради причината, която е самото училище. Самото училище напряга малко мисленето на един музикант.
Нали, не казвам нищо лично към самото училище или към учителите, защото всички много ги обичам. Но да, наистина се опитвам с разговори за мотивация да мотивирам всичките хора, които смятам, че наистина имат талант, да го развиват този талант. Защото един талант, ако не се упражнява и не се развива, и един музикант не излиза достатъчно много пред хората да свири, не се показва, не развива техниката си на свирене и всичко, което следва от едни репетиции, то целият талант с времето fade out. И това е наистина загуба на време ти да започнеш да свириш на нещо и да се упражняваш на нещо, като в един момент ти просто ще се откажеш от него. А пък в същото време на теб ти се свири и ти се занимава, но просто те мързи. Да, искам да кажа на всички, които се интересуват от музика, искат да записват, искат да се развиват, искат реално да използват услугите на едно звукозаписно студио, за да могат те да предоставят на хората като вас, да слушат тяхната музика, и са винаги добре дошли в студиото ми. Да работим заедно, да се развиваме, да качваме колкото се може повече материал. Се надявам тези клипове, които гледате с нас, с мен и с моите приятели. Мисля, че всичко ви показах вече, освен нещо, на което всички наистина много се кефят в това студио. И това са тези лампички. Просто създават един наистина красив вайб. Включваме тези лампи и аз най-обичам в лилаво. Да, наистина всички много се кефят на тези светлинки. И просто правя... ПАУ! И те са... ДЕЕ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 Е
на неговата песен на Коса. Бях на Коса. На косъм бях, да се откажа. На косъм бях, да сваля етажа. На косъм бях, но се разминах. На косъм бяха ся, всичките ги минах. С това приключваме нашия студио тур. Надявам се видеото да ви хареса. Лайкнете, абонирайте се за канала, защото както ви казах, предстоят още много неща, които ще ги предоставяме за вас. Така че, до нови срещи и чао! И много се вълнувам. Аз съм Кавал.